Здравейте! Вие сте в моето предаване Момче с бебешко колело. И то 2. Днес ще продължим нашата история за това момче, но този път няма да е с бебешко колело, а ще е с бебешка наука. Какво може да очаква от него? Както сте гледали вече първия епизод и знаете какво ви очаква, така че приятно гледане. Заповядайте! Ето го е нашата звезда! Така пак да го представя на по-подробно. Това е Кристиан Колчев от град Шумен, който живее на Сивкапет, всъщност на моята улица. Така, започваме. Покажи ни нещо. Как си взе звездичката? Аре, батъчко. Ми, най-любимата звездичка, най-скъпто нещо на света. Със сега засмях, тя носи късмет, много и какво друго да ви кажа, не знам, сега ще вървам, ако не виждате, друго, не знам. Тя е засмях, носи късмет, също много късмет и друго ще ми мога да кажа. Това е моята любима звезда. Всичка момче, това е годишно природна наука. И сега, как се прави? Нека батата се намали. Ето, само се внимавате да не се разбирате да пробвате. За по-добре да го пробвате това. Айде, ще качавам, ще падна хара. Айде! Косачка. Създай луката. Малко ни посвири на Йоника. Разбрах, че си много добър свиряч. Айде, кой се? Беда! Айде, се фасиле. Айде! Дай Йониката. Ти просто да свирама. Ще ми носи Айде! Чакай да е случило. Що се е случило? Чакай, къде чувства? Мама! Пора картината от Той наистина не е добре с главата. Ето това се казва фейс. Костюм. Паста. Бей ни малко! Малко и пей! Не съм се веди. Ти да се знам.
Само съм където. Танци, искам идеи. Я ви нас. Да нас. Какая стига. Това е мъжа му. Не е мъжа му, брат ми. Просто се спрягате. И така, нашето предаване се приключи, но очаквайте третия епизод съвсем скоро в BitBox. Най-голямата верига в видеоклипове в целия свят. До нови срещи! Благодаря!